а именно Стара Загора да бъде най-зеления град в България. Затова решихме, че трябва да направим и да дадем от себе си своето за тази кауза и за тази идея. И за тази цел всяка година ще залесяваме по 10 000 дървета в покрайнините на Стара Загора. Господин Заяков след малко ще ви каже точно къде, как ще го направим. Това изисква една сериозна организация. 10 000 дървета. Ако всеки човек засади по 20 дървета, това означава, че трябва да имаме 500 души организирани на самото засаждане, а датата е на 9 ноември. Един ден преди 10. Да, на 9 ноември, след изборите, ще бъде. Правим го на есен, защото тогава е най-подходящото време. И започваме с 10 000 дървета, които ще бъдат залесени още тази година в покрайнините на Стара Загора. Умишлено е след изборите, за да знаят хората, че не се прави с предизборни цели. Това е една наша идея от много месеци назад, но трябва да дойде подходящото време, за да може да се осъществи това залесяване.